Здравейте, хора! След като поляхме тренировката с дъжд, тук реших да припомня колко пълноценни са базовите упражнения, като демонстрирам как от едно чисто набиране над брадичката и стегнат гръб вие коректно натрупвате мускулна маса и активирате тялото си за едно по-сложно и натоварващо за пресата упражнение L-sit набиране. Сила, елегантност, съпроводен от импулс и контрол. Сега да поговорим за чистите кофички. Те не са за подценяване. Бутещото упражнение влиза много в рамената. А рамената ви дават билет към най-атрактивното универсално упражнение – силово набиране. Игнорирайте летящия холандец. Тук вие ще усвоите силата, импулса и контрола и всяко мускулно влакно ще работи изцяло за вас безплатно. Защото успехът е сбор от малки усилия, повтаряни ден след ден. Peace.